хората, които са готови да пробват нещо различно, отделят време за такива срещи, особено с събеседници като професор Тим Ласал. Аз ще го представя накратко и ще му дам думата и ще започнем. Той ще разкаже малко повече за негови опит и неговата работа и в последствие ще направим дискусия, вие ще задавате въпроси, той ще отговаря и така. Откъде да започна? Много неща има да се кажат за професор Тим Ласал. Той е съосновател и ръководител на Център за регенеративно земеделие и устойчиви системи към университета в Калифорния. До ден днешен работи там. Иначе, другия му опит от 1988 година започва да се занимава по темите с регенеративното земеделие и е изпълнителен директор на Калифорнийска програма за лидерство в земеделието, където организира образователни програми за земеделци от повече от 80 държави. Също така и с държавни глави и министри в тези държави. Консултант, съветник и на изследователски координатор за фондация Howard Buffett в Африка относно почвите и хранителната сигурност за дребните фермери. Там професор Тим Ласал също има доста години прекарани и доста опит на полето в Африка, където, нали, всички знаем, ако тук се оплакваме, че не вали, нали, там е още по-трудно. Също така от 2003 до 2005 е изпълнителен директор на Alan Savory Center of Holistic Management. Ако ви е попадало, като сте гледали информации и клипове, Alan Savory е, така да кажем, изобретателят на на мобилното пасене, нали, с която цел да се възстановяват също почвите. От 2006 до 2007 е изпълнителен директор на Northwest Earth Institute, Северо-западния земен институт. От 2015 до 2023 е член на консултативния съвет Soil for Climate, почва за климата. И 2007-2010 е първият главен изпълнителен директор на Rodale Institute. Предполагам, всички сте гледали за Roller Crimper, като този валяк, който терминира покривни култури. Това е разработка на Rodale Institute и те като цяло имат още много опит и практика както в органичното, така и в no-till органичното земеделие. Накратко представих професор Тим Ласал. Thank you for being here, Mr. Lasal. Thank you. And that you can share your extensive knowledge. My pleasure. Thank you. The audience is yours. I'm going to help with translation. Thank you. Hard job. Yes, I know. Petya? It's a pleasure to be here with you this morning, and thank you very much for coming to have a discussion and a conversation about regenerative agriculture. За мен е удоволствие да се срещна с вас и ви благодаря, че успяхте да дойдете, за да си говорим за регенеративно земеделие. I know this was last minute, and I'm very impressed with your interest, and I hope we can share and learn together today. Share your wisdom and knowledge, and I would like to share mine and posit some challenges for us all to struggle with. Знам, че беше малко в последната минута и съм впечатлен, че се организирахте да дойдете, но сега ще е интересно да си говорим за това с какво имаме проблеми, с какво успяваме и какви са ни трудностите и да споделим нашия опит. First, I want to thank both Alexander and Novia for taking my wife and I to dinner last night and showing us great Bulgarian hospitality. Първо да благодаря на Александър и Петя, че ни изведоха на вечеря с съпругата ми снощи и ни показаха чудесната българска гостоприемност. So, what I know we're all getting conscious about is cover crops. And Boris, you may say I have too much mustard in here. Is that right for this mixture? Yes, to my mind as well. Yeah, it's too much mustard. You know, the bees didn't think that you were right. Една от горещите теми са покривните култури, за която ще си говорим. И тук Борис си е казал, нали, че има прекалено много мастърте горчица, нали, горчица. Но Тим казва, че пчелите не мислят по този начин. За тях не е прекалено много. When my wife and I came back from Africa to our little farm, there were no bees left. And we intentionally help to track them back and help provide an actual habitat for them. And where is your farm? It's in the central coast of California.
Central Coast. Yeah, Central Okay. Coast. Значи, когато с съпругата му се върнали от Африка в тяхната малка ферма, в централното крайбрежие на Калифорния се намира, са открили, че всъщност няма пчели. И затова са се опитали да ги привлекат отново с такива типове растения, за да се върнат в тяхната ферма. So when I was a CEO of the Rodale Institute, I went there, I didn't know enough about organic, and I learned about organic farming and led the research efforts there. Когато се е включил към Rodale Institute като изпълнителен директор, не е знаел толкова много за органичното земеделие. And can you finish again? So I was, because I was the CEO, was in charge of everything, but the research efforts as well. Yeah. At the Rodale Institute. But what I want to go further is to say, I also saw a problem in most organic farming, and that was tillage. И той е видял един голям проблем в повечето органични ферми, и това е оранта. And Howard Buffett, who promotes no-till, conservation agriculture, doesn't like organic at all, but wanted to learn about cover crops, and so we worked together in Africa of how do we combine these two ideas, no-till and a lack of dependence, create no need for all of these extra inputs. African farmers cannot afford fertilizers or pesticides. They don't have the money. So he offered me, he said, I have some of the best, worst soils that you could farm in Africa. Go ahead. Той му е предложил едни от най-добрите изтощени почви в Африка. Един вид най-зле, където е била ситуацията, за да се пробва. They were sandy and phosphorus deficient. Те са били песъчливи и също така с липса на фосфор. And he said, figure it out. И той му е казал, намери начин. And that was a good challenge. И това е добро предизвикателство. So I limited myself to no outside inputs. No fertilizers, no pesticides, no compost, just seed and soil. И той се лимитирал, защото не е имал и друга възможност там, без външните добавки, без турове, без пестициди, само без компост дори, е работил само с почвата и с семена. Creating rotations and using cover crops, I was even amazed at the response, and I couldn't explain it all. Започвайки да прилага сеитбооборот и включвайки също покривни култури, като е видял какво се случва, е бил силно впечатлен и даже не е могъл да си го обясни, нали, как така се е подобрила системата. I knew it was biological, however. Но е знаел, че причината е биологична. So let's just step back a minute and assess it where we are on the planet today. Да върнем стъпка назад и да осъзнаем къде се намираме в днешно време на нашата планета. We have damaged our soils all over the world, and we've been doing it for 10,000 years. Повредили сме си почвите навсякъде по света и това го правим от горе-долу 10 000 години. Явно, since the men started to cultivate. Yes. От самото начало на земеделието. And agriculture represents about 1/4 of our legacy greenhouse gases in the atmosphere. И земеделието е, как да кажа, отговорно за 1/4 от парниковите газове в атмосферата. So we can't really fix climate change if we don't change agriculture too. И според него не може просто така да поправим климата, ако не се обърнем към земеделието и не се опитаме от там да го променим, тъй като нещата са свързани. And one of the things I learned just recently is fertilizers represent about 2% of our emissions, which is more than air travel. Това, което открива наскоро, че торовете всъщност са отговорни за 2% от парниковите газове, което всъщност е повече от всичките самолети и целият въздушен транспорт. So this is the soil I was farming in Africa. Това е почвата, където е в Африка, където е трябвало да
да бъде фермер. Was a field right next to my field. And it was dissed only one time, and with one rainstorm, that's how much erosion happened. И това е всъщност как само от една дъждовна буря колко ерозия се получава на полето. Толкова песъчливо изглежда. We were working with some of the ministers in Burundi, and that small country, 90% of the people are farmers, and they till every square inch. And this is what it looked like all over Burundi, loss of soil. В Бурунди се случва това, работили са там в партньорство с министъра и тъй като Бурунди е малка държава, общо взето и 90% от населението са земеделци, няма какво друго да работят там, но казва, че буквално всеки метър, който може е обработван. И затова загубата на почва и ерозията е много сериозен проблем там. And I asked through a translator, because they speak French, to the ministers what it was that they loved about the Egyptians so much. И той ги питал чрез преводач, защото те говорили френски, защо сте толкова големи фенове на египтяните? And they looked at me very confused, and I said, you are giving them your most precious resource by losing your soil to the Aswan Dam every day. И той е казал, че вие им давате, всъщност, те са го погледнали объркано и той ми казал, вие им давате най-ценния си ресурс и това е вашата почва. Which dam, you say? Aswan. Aswan Dam in Egypt, yeah. Има някакъв огромен язовир Асуан в Египет, където през реките почвата от Бурунди отива натам. Aswan Dam is filling up with Burundi and Ethiopian and Sudan soil. It's all, you know. Този огромен язовир се пълни с почва от Бурунди, от Етиопия. And this is my neighbor in California, letting his soil wash down into the road where the county comes with tractors and hauls it away. И това моят съседа в Калифорния, който е позволил почвата му да се отмива по същия начин, да отива на пътя и след това от общината да трябва да идват с багери да я премахват от пътя. And according to the UN, FAO, we have 55 years of topsoil left on the planet because we're degrading it or eroding it so fast. Според различни проучвания, и това е тук според Обединените нации, че ни остават около 55 години горен почвен слой. И ако продължаваме по същия начин, те измерват, че за такъв период просто ще деградира и това, което ни е останало като почва. So I would argue, two major crises facing civilization are climate change and soil loss. Според него две големи кризи в момента среща нашата цивилизация. Това са климатичните промени и загубата на плодородна почва, на горен слой почва. And we're here today because we actually can address those two issues more profoundly than any other people in the world. И ние сме събрали тук, той и вие, защото реално вие може да адресирате този проблем директно, както много други хора по света не могат. So what we've traditionally done in large commercial scale agriculture is help to destroy our soils. We call it degenerative agriculture. Това, което реално конвенционалното земеделие прави в последните години е това да си унищожаваме почвата, което ние го наричаме дегенеративно земеделие. Is this in California? Because I've been there. Far southern California along the Colorado River, between Arizona and California. It's the California side. Това е между Аризона и Калифорния. В Калифорния се намира близо до Колорадската река. Аз го питам, защото съм бил там едно лято, изкарах в Централната долина. Това е най-голямата фермерска територия в света на едно място. Там буквално вече наистина се забелязва запустиняването. Who can convert centigrade to Fahrenheit real quick? 120. Okay. It's about 59 or something Fahrenheit. Like that. 120 Фаренхайт. Петя, моля да помогнеш. Искаме да видим колко е 120 Фаренхайт. Това е над 40 градуса според мен. Just a second. Uh, 48,9 градуса. Близо 49 градуса. So, this is a desert farm area, and the
degrees during the day would be 100, which is what, 42 or 40 degrees, something like that? През деня, това е деградирала земеделска земя в Калифорния. През деня температурите са около 44. But I took my soil thermometer and this was over 120 degrees, meaning in this valley, it's like it's hot and then you turn the heater on because it all radiates up and it increases the heat on the planet and for the community. Значи той, като е замерил един вид температурата така и така в Калифорния си е гореща, около 38 до 40 градуса стига лятото, но земята толкова, все едно при това положение да включиш печката, нали, голата земя почва да отвръща още повече и затова стига до 49 градуса, това, което е замерил близо до почвата. But more importantly, as a farmer, is it represses and kills the biology. Но по-важно за вас като фермер е, че всъщност това също убива биологията. This farmer had not seen an earthworm in 30 years. Този фермер не е виждал червей от повече от 30 години. He farms between 5 and 6,000 hectares. Обработва между 50 и 60 хиляди декара, 5 до 6 хиляди хектара. So we're releasing CO2, we're evaporating the moisture, we increase our need for fertilizers, we lose our water holding capacity, we're losing soil fertility, the soil structure is destroyed, water percolation is becoming almost impossible, the yield is dropping on his farm, and his profit is being reduced. Значи въглерода се изпарява, водата се изпарява, нуждите от торове се увеличават, почвата вече почти не може да задържа вода, нейният капацитет за задържане за вода намалява, плодородието също намалява, е намаляло много, структурата на почвата се е разрушила, затова е много податлива на ерозия, water percolation, Петя? Попиването на водата е почти вече невъзможно при такава почва. Добивите намаляват, да не говорим за печалбата накрая. We have a research project active with this farmer right now, and the results he's seen are so profound. He has already, within first 2 years, transitioned 4,000 acres, about 1,700 hectares, to no-till and to cover crops, and I'll tell you more about that. Там правят такъв проект, нали, как да го кажа, проучвателен проект, нали, да видят какво ще се промени на тази ферма с методите на no-till и покривните култури. И казва, че за първите 2 години около 17 000 декара вече е променил човека. Спрял е да оре, почва да ползва покривни култури и просто не може да повярва, нали, какво вижда като резултат и какво се случва само за 2 години. And his yields kept going down and his inputs kept going up. And his agronomist told him that he really should dig down deep and pull the nutrients deep down in the soil. So he bought an 8-foot plow. It took 2 John Deere 500 horsepower tandem tractors to pull that, to bring that soil up. Значи добивите намалявали, нуждите за торове се увеличавали. Неговия агроном го посъветвал да купи този плуг, който е 8 стъпки, не знам това колко се пада. 40 см. Колко? 40 см една, над 2 метра. 2,40 е висок този плуг, за да изкара почвата отдолу и с 2 от най-мощните John Deere трактори не могъл да го дърпа и затова някаква верижна машина е закачил. If a little plowing's good, that must be great. Агронома му. На човек, където Insanity. да изкара плодородна почва отдолу. Да влезе на 2 метра, да изкара плодородна почва. Because of our research there, he sold that plow. He no longer owns it. Така, след като проектът им е започнал там и е видял какво се случва, е успял да го продаде този плуг. Вече не е негов. He understands this now. Той сега разбира това, което виждате и вие. He sent us a picture within the first year in his field where, for the first time in 30 years, he found an earthworm. Изпратени снимка от първата година, където за първи път от 30 години е намерил черви на полето му. And I've been in his fields where we're doing this work, and every time I put a spade in the ground, I come up with an earthworm. It's an amazing transformation.
И когато ходя на неговите полета, всеки път, когато боцна не знам какво, с лопатата, всеки път вече намирам черви в полето му. Просто трансформацията е била невероятна. For 2 years, you said? Within the first year he saw it. Within the first year. Още в края на първата година. But now after 2 years, they're always there. Но сега след 2 години вече има много повече черви. This is a trial in Ghana, Africa, and there are cowpeas in the back plot and cowpeas here. And the only difference in treatment is tillage. The back plot is no-till and the front was tilled in the normal way by the farmers. Това е в Гана, проучвателен проект също. Каупи, това папуда ли беше? Да. Папуда, нали, предполагам, може да кажете каква е разликата между това отдолу и това отгоре. Това отгоре е спряна уранта, а тук това отдолу, където се вижда, по традиционния начин, там както си работят с оран са го направили. So no tillage meant the difference between having food for the family or starving, literally. Значи no-till, буквално за това семейство, е направило разликата от това да имаш храна, да ядеш и да гладуваш, буквално. And I collaborated with a Ghanaian agronomist who had been educated in the United States and Howard Buffett invested in 4 different ecoregions in Ghana, and we set up these trials to be able to show farmers why they needed to move away from tillage, and then we were trying to help them. We didn't have the term regenerative yet, thinking in terms of interplanting or cover crops. Работил е с агроном от Гана, който завършил в Щатите, и от фондацията, която споменахме, Howard Buffett, инвестирали и направили на 4 different locations, you said? In Ghana, 4 different eco-regions. И в 4 различни климатични региона в Гана са направили такива проекти, за да могат реално местните хора да видят за какво става въпрос. Тогава казва, че още не са използвали термина регенеративно земеделие, а са използвали просто no-till и покривни култури като терминология. And that agronomist, Kofi Boa, and I would in South Africa teach seed growers from the continent of Africa about what we termed biological conservation agriculture. И с Кофи, what's his name? Kofi Boa was Boa. his name, yeah. С Кофи Бола се казва ганайския агроном. С него сега провеждат обучения в Южна Африка. Trainings about what? Sorry. No, I'm sorry. So we're teaching, seed growers. Seed growers from around the continent. Yeah, they were seed growers. And we were trying to have them be teachers for farmers who sought seed from them. И обучават хора, които отглеждат семена, seed growers. Да. Относно консервационно земеделие и биологично земеделие, което според него е регенеративното no-till земеделие. Тук в смисъл биологично е с фокус на почвения биом, не е биологично какво Да. имаме тук официално като... Да. So at one of those events, instructions, Kofi said, bring some soil from your fields. And we're going to do an aggregation test. When these are aggregation tests, and I knew I had sand, and I said, it's not going to work. Казали са на хората на едно от обученията да си донесат почви, за да направят този тест за агрегация. И той е носил от неговата пясък и си е знал, че няма да проработи. So the picture I showed earlier of the field next to mine, sandy, that washed away, when we put a clod in this water, it fell apart. И това е песъчливата почва. Просто като са го сложили в буркана, директно се така разбъркало, добре станало едно цяло. And surprising me, from my field, it remained aggregated. А това е от съседа му, където се е разтворило веднага, а неговото е отдясно от неговото поле, което си е останало структурирана почвата. Shouldn't have surprised me because during heavy rain my fields never showed any erosion. Всъщност не трябва да е изненадан, защото дори при тежки дъждове неговото поле не е показвало никаква ерозия. Това е в Калифорния, сравнява него и неговия съсед, нали, на едно и също. From my little field in California, I was teaching some local fruit growers about soil aggregation and about tillage.
And this was my neighbor's farm that it disaggregated, and this was my farm that held together. На лявата снимка пък е от обучение, което е правил в неговия район в Калифорния, където пак в най-ляво виждаме тест от един от неговите съседи на полето, където почвата се разпада като структура. В средата е неговата почва, където си стои структурирана. And that photo was taken 10 days after I put them in there. Да, тази снимка е направена 10 дни след като е сложил почвата вътре. So after 10 days your soil still is... Still with help. And what aggregates the soil? What holds it together? How does that happen? Какво структурира почвата? Какво я държи и така заедно? Как се случва това? Това е въпрос към вас. Микроорганизми. Какво правят? Making the structure and the microorganisms release exopolysaccharides that keep the soil tight. They glue it together, right? Това вещество глумалин, което произвеждат микроорганизмите и след това. Глумалин. Глумалин? Glomalin from mycorrhizae, yes. And other organisms too. That also make glues. Exactly. Значи корените правят пътища. Това ли каза всъщност? Че не просли? Да, корените правят пътищата, правят структурата, а микроорганизмите с глумалин слепват частиците. So many times when we talk about how much carbon we can pull out of the atmosphere and put in the soil, many farmers say, well, you guys have miracle soils in the United States, we can't do it here. Or they say, you have good soils, we have terrible soils. Много пъти, като говори с различна публика на различни места по света и се говори за това колко всъщност въглерод ние може да дръпнем от атмосферата и да го вкараме в почвите си, всички казват, вашите почви в Америка са невероятни, нашите почви тук са много зле. Просто това може само във вашите почви в Америка да го направите, нашите почви не може да го направим. This tree made a very bad choice. Това дърво е направило много лош избор. There it is on solid rock, no soil. На скала без почва. How's it growing? Как расте? It's biological. All of the biology helps those roots, demineralizes the stone, and helps feed the plant. Биологичен процес. Реално чрез корените успява да деминерализира скалата и да се храни от нея. С микроорганизмите, да. Изкарват минералите от скалата и помагат на това растение с корените да се храни. Да, биологичен процес, при който микроорганизмите помагат да се деминерализира скалата и така дървото се храни от скалата. This tree did not call the fertilizer salesman. Това дърво не се е обадило на продавача на торове. So this is our paradigm change. This is a complete change in understanding. Do we bring the nutrients into the field? Or do we feed the nutrient makers? Това е буквално сменяне на парадигмата и на виждането на целия процес. Дали трябва да вкарваме отвън хранителните вещества на полето или по-скоро да накараме тези, които ги произвеждат хранителните вещества, те да заработят на нашето поле. It looks like most all fertility needs of plants is free to us as farmers. Изглежда, че хранителните вещества, повечето от хранителните вещества, от които растенията се нуждаят, за нас фермерите са всъщност безплатни. They live in the air. Живеят в... Mycorrhizae fungi spores get blown, the bacteria move, they land on the plant, they land on the seed, they go down into the roots and they end up in the soil. Изглежда, че пътуват даже и във въздуха, примерно спорите на микоризните гъби могат да бъдат отвяни от вятъра, да попаднат на някое растение, на неговите семена и като падне вече в почвата и навлиза и навътре в почвата на място, където може да е нямало микоризни гъби. So the question is, how do we feed them so that they do the work for our plants? Въпросът е как да ги храним, така че те да вършат работа за нашите растения, микроорганизмите. And one of the things that impressed me very much at the Rodale Institute in side-by-side trials with fertilizer applications
and only winter cover crop, no fertilizer, in an organic system, was in a wet year, all the fertilizer ended up in the Chesapeake Bay. It washed away. And this was taken the same day, next to each other. In the organic field, the nitrogen is obviously still very present because it's green down to the last leaf. And so that means, do we want to lose our fertilizer, or do we want to have it biologically available to the plant during the whole season, being produced for the plant all year long? Това, което ме направи впечатление в Rodale Institute, в тези проучвания, които са буквално парцел до парцел, е, че при мокра година, когато е имал повече дъжд, там където азот е бил приложен в дясно, почти целият азот е изтекал в Chesapeake Bay. Това също е такъв издата. Chesapeake Bay was a river or it's a dam? It's a river, it's the bay, it's where Maryland and kind of near where Washington DC is. So it goes out to the ocean. Това е, да, река, която отива в океана, Chesapeake Bay, а пък там отляво е имало зимни покривни култури, без апликация на синтетичен азот след това. И това е същата година, в същия ден снимано, просто в година с повече валежи. So we know in a wet year, a lot of our dissolvable fertilizers will be gone. В такава година с повече валежи, много от dissolvable fertilizer, разтворимите, да. Много от разтворимите торове, които слагаме, просто ще изчезнат, няма да ни свършат работа. And when we use fertilizers, it switches off the plant's need to associate with the biology. It turns it off. Когато използваме торове, които слагаме отвън, всъщност изключваме функцията на растението, което да си комуникира с микроорганизмите. Просто той няма нужда и ние го спираме. And the plant does not develop root hairs. И така растението не произвежда root hairs, власинки, коренови власинки. When it does successfully work and you pull your plant out of the ground, it looks like this. Когато реално растението комуникира с микроорганизмите успешно и когато го изкараш от земята, изглежда по този начин. There's sticky substance that holds on to the soil and that's the food that the plant's giving to the organisms. Има такива лепкави субстанции, които държат почвата за корените и реално това е храната, което растението дава на микроорганизмите. The first time I saw that was in Africa in my wife's garden and I thought the plant was sick. I'd never seen it before. I'd only seen these kind of roots. За първи път, като го видял това в Африка преди много години в градината на жена му, си помислил, че растението нещо е болно, защото никога не го бил виждал преди това. Have any of you done that and pulled your roots out looking for that? How is it? Is it looking good? Като Good. гледате на вашите растения, по вашите полета, корените, така като издърпвате, как ви изглежда? That's an indicator, very much. Because the root is going to feed those organisms. Това е индикатор, защото така през корена се хранят микроорганизмите и се изпускат тези лепкави субстанции, които задържат почвата. Sugars and carbohydrates. Захари и карбонови въглехидрати. Да. And this is what Christine Jones calls the liquid carbon pathway. И това е което Photosynthesis, CO2 coming into the plant, putting into sugars and carbohydrates, and it turns into a liquid, and now feeds the microorganisms. Това е което доктор Кристин Джонс описва като течният път на въглерода. Чрез фотосинтезата, през растенията и чрез корените на растенията се изпуска като въглеродни захари в течна форма към микроорганизмите и ги храни по този начин. And those microorganisms in a very healthy soil will soon represent over 50% of the organic matter in the soil. И тези микроорганизми достигат до там, че да представляват половината от органичната материя в почвата. Като се измери, значи половината са микроорганизми. 50%. And Alexander, as you said, mycorrhizae, when mycorrhizae associates well in a healthy soil with the plant,
It can expand the root surface area 1000 times. Тъй като споменахме за микоризните гъби, ако всъщност има условия в полето ни, така че да има микоризни гъби, да направят добра връзка с растението, реално увеличава площта на корените с 1000 пъти. So it can reach out for droplets of water that the plant could have never reached. It can reach out and bring minerals and nutrients to the plant that the plant could have never otherwise reached. Така, по този начин растението може да достигне до няколко капки вода или пък до някакви хранителни вещества, които по принцип никога не би могло да достигне, ако няма тази връзка с микоризните гъби. And here's a trial from a university in Florida that inoculated corn with mycorrhizae and did not inoculate with mycorrhizae, same there with and without. And this was in a drought situation. And so this corn's doing fine, finding the water, and this corn is struggling. And you see where it has moved between the plots and reached into this plot below surface. Значи това е експеримент на университета в Флорида в много суха година, където се вижда там, където царевицата е по-добра. Там е било семената са били инокулирани с микоризни гъби и виждаме, че те са намерили вода. На другите места не са били инокулирани, извинявайте, и се вижда, че са много по-сухи, а тук се вижда как всъщност се предава през това междуредие и на този ред от тук, където не е имало микоризни гъби. Изглежда по-добре от останалите. But what we're learning when we feed that biology is we want the broad diversity. We want all the organisms in there that we can absolutely get into our soil, which means we need diversity planted above ground. Това, което разбираме в тези проучвания, че реално ние имаме нужда от разнообразие на микроорганизмите под нашите почви. И за да го постигнем, всъщност това се постига чрез разнообразие на растенията, които имаме над земята. That means the diversity of plants, it's different root architecture, some going deep, some going broad surface, and different species feeding different organisms. Когато имаме различни растения, както знаете, имаме различни коренови системи, които някои са по-дълбоки, други по-широки. И всъщност различните растения хранят различни видове микроорганизми. So this is a triticale crop in Canada during a dry year that's failing, not enough water. Това е третикале в Канада в суха година, което буквално се проваля като реколта. Няма достатъчно влага. And in this mixed species planting, right there, you see the triticale is doing just fine. И в този микс от култури, нали, за експеримента, който е посят там, виждаме, че третикалето си е супер измежду тях. So is it a matter of the amount of rain or the health of the biology in the soil? Така че на какво се дължи това? На количеството дъжд, влага или на разнообразието на микроорганизми в почвата, всъщност? At the University of Jena in Germany, they found that as you increase the number of plant species, you increase the nutrients created. В университет в Германия, Йена университета, разбрали, че когато се увеличават видовете култури, в покривните култури примерно, се увеличават и, това го изпуснах, so when you increase the plant species, then you increase... You increase the nutrients in the soil. По този начин се увеличават и различните видове хранителни вещества в почвата, когато се увеличат видовете растения. And in September, my wife and I were in India, where there's a project that they, in one state, have converted 600,000 farmers to what they call zero-budget natural agriculture. In India? In India. Yeah. Тази есен с жена му са били в Индия, където имал проект и са включени 6,000 farmers. 600,000 farmers have converted in 3 years. 600,000. 600,000. 600,000 фермера са променили това начина, по който правят земеделие за 3 години в
Безбюджетно натурално земеделие, така нареченото. No budget natural farming. Zero budget. Zero budget. No outside inputs. Никакви външни добавки. So this is a mango grove. There's the mango trees. Това са мангови дървета. And you see he has millet, and he has pigeon pea, he has some cowpea down in here, he has chili peppers, he has castor beans that he planted in between. So photosynthesis isn't just happening with the trees, it's happening between the trees. The biology is being fed between the trees by all these different roots and the architecture, and the fertility to take care of the trees is being taken care of by this, and he's selling these crops too. Значи фотосинтезата не се случва само при дърветата, тя се случва и между дърветата, ако има растения там. Така че той, нали, освен че са му като покривни култури и увеличават хранителните вещества в плантацията, реално също продава, нали, оттам. И, да, рекултира и продава. As he marketed his mangoes to the city, people that bought them came back for more. And they said they had not tasted a mango that good since they were a child, and that they had a shelf life that lasted 4 weeks longer than a commercially purchased mango. Значи, когато започна да ги продава в града тези мангота, клиентите започнали да се връщат и да му споделят, че толкова вкусни мангота не са яли от детството си и че черупката, шел, нали така, или обвивка може би. Че живота, да, благодаря, че трайността на тези мангата била с 4 седмици по-дълго, отколкото на тези, които се взимали от магазинната мрежа. And this is a crop field. It's a little hard to put your harvester in this field because there's again cowpea, there's peanuts, there's castor bean, as you see, there's cotton, there's pumpkin. Има тиква, памук, папуда, нещо пропуснах. И още нещо в микса от растения. И това е crop field. В смисъл, това си е поле, от което ще се жъне. But they're eliminating their need for fertilizer. They're eliminating their need for pesticides because of the diversity above the ground and the diversity below the ground, feeding that biology and making the plants resistant to disease and insect damage. И по този начин си намаляват нуждите от пестициди, от торове, защото разнообразните растения над земята хранят разнообразни микроорганизми и растенията като цяло са по-здрави. So now you're saying, come on, you're being an academic now, how do I use this on my farm? И сега казвате, добре говорите ми академични неща тук повече, как това да го направя в моето поле, на моята ферма? I grow a cash crop, it's single species, it doesn't match any of this. And that's where we're going to talk more about how we use cover crops to mirror that. Всъщност, нали, сигурно си мислите, аз отглеждам по-скоро само по една култура в полето и не виждам как всъщност може да се случи това, което ми показваш. Именно за това сега ще си говорим за употребата на покривните култури. So this is the first cover crop this farmer we talked about earlier in the desert farm ever grew on his farm in 30 years. He's never grown one before. He's a happy man because this is what his soil used to look like. Това е първата покривна култура, която този фермер там в Калифорния, където показа тази пустинна ферма вече, първата покривна култура, която той е отгледал от 30 години насам. И затова е много щастлив, защото виждате каква е разликата всъщност, каква е била почвата преди това. Not only has he sold that big plow, he has sold a number of his big tractors because he no longer needs it. Да, както знаете, не само, че си е продал големия плуг, но си е продал и някои от големите трактори, от най-големите, защото повече не са му нужни. So what that field we just showed here, the amount of total living microbes in it was considerably less, significantly less than where we were putting the cover crops and trying to grow live roots and getting those earthworms to come back. This is within 2 years. The change was dramatic. Значи това, което се вижда като резултат за 2 години, че реално преди да почнат с покривните култури, виждате на какво ниво са били микроорганизмите и само за 2 години виждате как те се покачват почти двойно. What we noticed is that the fungal
to bacterial ratio changed. And it changed from about a 0.2 to more than double that. So we were able to acquire more fungal versus bacterial populations in that soil as we did this. Също това, което забелязахме, че се случи за тия 2 години, е съотношението между гъби и бактерии, което се е променило. И как се е променило всъщност? От 0,2 до 0,4, почти двойно. В полза на гъбите. В полза на гъбите. We've had 4 trials that this is all proven to occur. We had a trial in grazing lands where we planted some cover crop versus traditional grasses. We had a trial in vegetable farms. We had a trial on this hay farmer, and we had a trial with corn and beans, which I'll show you some of that data. In all 4 trials, we found that the fungal to bacterial ratio changed from a bacterial dominant to a fungal dominant. Значи това сме го видели в 4 различни опита в полето на този фермер в Калифорния, също така в градина с поле с зеленчуци, също така в пасище, да, това беше важно, в пасище, където са започнали да сеят покривни култури, и в поле с царевица и боб, което сега ще ни покаже. And we're finding that the correlation with carbon drawdown, carbon capture, soil organic matter accrual, health of the soil, aggregation, percolation, all comes back to this biology. And there's 2 things that repress biology dramatically in agriculture. What are those 2 primary things that repress? Това, което забелязваме... Or at least push it to bacterial dominant, the way we've been farming for generations. Така, само да проведа, извиняй. Това, което забелязваме, всичко, което, нали, се случва, че като вкараме въглерода, задържим го, увеличим видовете растения и така нататък, всичко води до това да се повиши нивото на гъбите спрямо бактериите. Но всъщност, кои са двете неща, които връщат почвите ни в това начално състояние да са доминирани от бактерии, а не... Кои са двете неща, които връщат почвите в състоянието, където е доминирано от бактерии? Уранта е едно. Chemicals, right? And И fungal communities are affected more by chemicals. така, значи едното е уранта, другото са химичните добавки, и гъбите са афектирани най-много от тези две неща. Негативно афектирани. Well, I wouldn't tell you stop fertilizing. I mean, you have to make a living, and you got to figure out where it's going to work. But we'll talk about realities of how much is really needed. Аз не ви казвам спрете туровете сега, защото реално вие трябва да си изкарате прехраната, да правите бизнес. Но сега реално ще разгледаме как могат да се намалят дажбите на турови и как да се върви към намаляне. Farmer's soil change looked like between when he's tilling and when he went to this no-till with cover crops, so the big change. Така изглежда промяната в почвата от нормална конвенционална ферма до там, където е отишъл вече на no-till и покривни култури. This was the same fungal chart, but this was in an Arizona project we still have going. Again, a big change from bacterial dominant compared to fungal to now fungal dominant compared to bacterial. Това е в Аризона, друга ферма, където са правили опити, където показва абсолютно същото нещо. От доминирана почва от бактерии за 2 години до доминирана почва от гъби. Това, което искаме да постигнем. What also changes in the soil is its bulk density. So where we have our treatments going, we're getting much better bulk density than these dense hard soils. So we have more air and water percolation, more nitrogen coming through that system because air is 74% nitrogen or so, healthier soil. Bulk density, мисля, че е свързано с обемната плътност, нали? Да. Значи това, което също виждаме, че обемната плътност се подобрява. Aggregation in that farm, in that desert farm, again, tremendously different between the two systems. Както виждате, структурата на почвата е много по-различна между двете различни системи. And water infiltration dramatically changed, so that we again that comes back to kind of that bulk density piece.
air spaces with the biology making it, the spaces for the water to go down. Earthworms help. We get much better water infiltration. И не случайно получаваме много по-добра инфилтрация на вода, тъй като когато обемната плътност се подобри и има повече въздух вътре в самата почва, по-добре за микроорганизмите и повече вода влиза надолу. I was down with that farmer. One night they got rain. It was 0.15 inches, about that much rain. 3,8 мм една вечер са имали дъжд в тази ферма. By middle of the day, the water is still standing in the field, pooled at the low points, and it's not percolating because of tillage. And this is where he became transformed to see the differences in his soil now. И когато видял, че това е момента, в който си е променил мисленето този фермер, защото от нощния дъжд до средата на следващия ден още не била попила водата. И то само 3,8 мм дъжд. Let me move to the research we're doing in Arizona. And this is the amazing part that's such good news about climate change and those of us in agriculture where we can help, maybe be paid for the carbon. It's going to make us profit anyway, whether we get paid for the carbon or not. But we were amazed at how fast we accumulated the carbon. Това е в Аризона проучване, което са направили, което ги е впечатлило относно това колко бързо реално може да въглерода от атмосферата да се издърпа и да се вкара вътре в почвата, там където трябва да бъде. So they have been doing no-till since 2014 and they were gaining carbon in the soil, more and more organic matter. Така че те правят no-till от 2014 и вкарват повече въглерод в почвата. In 2019, we inserted multi-species cover crops during the winter. През 2019 въведохме миксове покривни култури през зимата. And we got a tremendous spike in soil organic matter, soil carbon, and the farmer said he could feel the difference by just walking into the field. И с това направихме този скок в секвестирането на въглерод и натрупването на органична материя. И фермера обясни, че той може да го почувства това, като стъпва върху почвата. So we know that this is what the biology did. This is how it improved the condition of the soil. Again, all the attributes, aggregation, percolation, water holding capacity, nutrient providing for the plants itself. As a matter of fact, in the very first year in that trial... Just shorter span, sorry. This time. Така че това, което биологията може да направи и да предостави за почвата с всичките атрибути, които знаем за водната инфилтрация, влагозадържането, плодородието и така нататък. In the very first year, the yields for 100% fertilizer, that was like 256 pounds per acre, so that would be 200 and some kilograms per hectare about. The yields were the same as if we cut the fertilizer down to 15%, only about 40 pounds, or about 40 kilograms per hectare. Same yield with that multi-species cover crop in the winter. Така че по този начин са постигнали същия добив с намаляване на 15% в торенето, в количеството торове. And where no fertilizer, the yield was a little lower in the first year, but if we look at the economic returns, we see the best was with the 15% and the second best was with the no. At today's fertilizer costs, which is about 3 times of what the fertilizer costs were in this year, this dramatically changes. You're going to really lose money in this system. Go back to this one. Last year, year 4, with pinto beans, if you see here, this is 0% fertilizer, and then 15% and 100% fertilizer. And last year's cost with pinto beans, we found the yield was statistically the same. It was all 41 something bushels per acre. It was the same between the 3 different treatments. И последната година това, което открихме при тази култура боб, някаква бобова култура, боб пинто, да. So with the legume, 0 worked well. Go ahead. I lost you. Last year, with the last year's prices of the fertilizers, you discovered what? Last year's prices of fertilizers and last year's prices of beans. But yes, yeah.
Така че за последната година при тези цени на туровете и цените за тази култура, при почти същия добив, те реализират по-голяма печалба. So this is where the biology begins to replace the dependency on large amounts of fertilizer, if not elimination. We just have to see where that works out. Това е което биологията може да предостави значително намаляване в туровете, ако не е елиминиране. Because I even have this background in grazing, I want to say that we have a chance in working with the whole system of nature and how nature functions to restore and regenerate, increase photosynthesis, diversity, life, and food on this planet. При моя предишен опит с пасищни системи, аз установих как работи цялата система, как работи природата и да се използва това за производствени цели. This is a ranch in Mexico, and this is normally the way they graze. They put the cattle out there, and then they go round them up when they're going to harvest or work with them. Това е ранчо в Мексико, това е което те правят, просто пускат животните и чакат резултат. All over the world we overgraze. That's overgrazing. Навсякъде по света ние преопасваме. Това е преопасено. By intensely packing the animals, grazing them and getting them off, and letting the rains restore the grasses, this is what happens. Когато съберем животните на гъсто и ги ротираме, преместваме ги често и даваме възможност на земята да си почине, това е което постигаме като резултат. So, the ability of this ranch can hold 10 times the animals or more than what this ranch can do. And so there's more labor, but there's a lot more profit. Така че второто ранчо може да си позволи 10 пъти повече животни, които да издържа с пасане, така че то е много по-печелившо и въпреки малко повечето работа, която се извършва за това преместване на животните. And here we're taking from the earth, and here the earth profits. В първия случай взимаме от земята и нищо не остава, във втория случай земята печели. So basically, in summary, the paradigm change is that the soil is not a mineral element that you're trying to bounce nutrients in. Така че парадигмата за разбирането ни започва да се променя, че тя вече не се разглежда само като един минерален баланс, а като цяла жива система. I heard one farmer say, I no longer take soil tests. I don't take soil samples anymore. I only feed the biology. Чух един фермер да казва, аз повече даже не правя почвени тестове, не взимам химически почвени тестове, само храня биологията. And so we're talking about regenerative agriculture. These diagrams come from FAO at the UN, and this is about conservation agriculture, which is minimum soil disturbance. It's a permanent soil cover, which means leave your crop residues there. That's typically what it is meant. And it means rotate your crops. That's species diversification. Това е от ФАО, Федерацията по прехрана и земеделие към Обединените нации. За консервационно земеделие, че то представлява минимално безпокоене на почвата, нарушаване на почвата, перманентна покривка и ротация на културите. But what we're learning is nature needs a little more to really regenerate. Но ние научаваме вече, че природата има нужда от малко повече, за да може да регенерира. To maximize, we need a living root in the soil. So permanent soil cover really means, yes, the residue, but also a living plant for as many days of the year as possible. Така че трябва да увеличим живите корени в почвата и трябва да държим земята покрита, но и да увеличим растенията, които вегетират върху тази почва през цялата година. And we know, and we're learning that multi-species, this diversity is crucial. И това, което научаваме е да има множество видове, това разнообразие е изключително важно. So these are what we've sort of summarized. It is minimum or no tillage, live root in the ground, and diversity, multi-species diversity. And then it comes into questions of management. How do we manage that more complex cover crop?
Because for you it means typically a winter cover crop or a summer exchange of cropping. And that becomes the challenge that we might have a discussion about. И тук предизвикателството идва, да, имаме тези елементи, да не се обработва и да се поддържат живи корни, покривка и разнообразие, но въпросът пред вас е как точно да го управляваме това. And just to let you know, before we get into that discussion, we are committing ourselves, and we started a research project called the Soil Carbon Accrual Project, taking these principles where we maximize the carbon drawdown and trying to prove to the scientific community, trying to prove to the policymakers at the EU or at the US or the UN that what they're talking about soil carbon credits is far too small of an idea. The capacity is so much larger. Така че преди да преминем към дискусията, само ще посоча това. Ние правим изследвания, за да съберем данни и да покажем на научната общност тези неща и какво е възможно. Така че да... Sorry, I didn't get this for carbon credits. What did you mean? The carbon accrual, that we need to be able to show to the scientific community and to the policymakers how much more capacity is in the soil, because what they've been studying only shows a minimal amount. And we see such a larger amount that they need to set policy. And the paradigm shift at universities, Dean, you and I have to work on at universities, is to look at the living soil model. Sorry, I keep talking. I've lost you again. Ние искаме да, всъщност, ние искаме да покажем колко много повече е възможно да се секвестира въглерод, колко много повече може почвата да поеме, отколкото е била представата на учените, и това вече във връзка с правенето на политики, въобще цялото разбиране за тези процеси. And this, let me see how, I think I started on here. Is it going to be active on yours? I think so. Let's see. Yeah, it is. So this is that same farmer's field that we are put flux towers. These are eddy covariant towers. Това е на полето на същия фермер. Ние сложихме тези кули. What are these flux towers? Sorry. So these towers measure the amount of carbon dioxide in the atmosphere that's being photosynthesized and put into the ground. Тези кули измерват количеството на въглероден диоксид в атмосферата и това, което се секвестира. It also measures the amount of carbon dioxide that's being respired and released from the soil. Също мери колко въглероден диоксид е отделен, издишан от почвата. So it will show the difference. How much are we accruing or gaining over time? And like the slide where the farmer was no-tilling and gaining, and then we jumped it, we'll be able to show how regenerative agriculture has the potential to actually change our minds as to how fast we can address climate change. Така че с това ще може да покажем всъщност тези драстични промени, които постигаме, и как регенеративното земеделие може да направи много сериозна промяна да има много сериозен ефект върху промяната на климата. And as a citizen of the world that uses and emits carbon, I believe I should be paying farmers to mitigate my emissions and my excesses. И като гражданин на света, който има въглеродни емисии, аз смятам, че трябва да плащам на фермерите, за да те да секвестират тези емисии. So I really would like to stop lecturing and have a conversation or questions or discussion or challenges or experiences so we could exchange. Така че вече наистина искам да спра с лекцията и да преминем към дискусия, за да обсъдим въпросите ви, предизвикателствата, възможностите. And I have to get my sweater on. I'm working too hard. Трябва да си свали пуловера, защото работи много усилено. Време за дискусии, така? Време за дискусии, да. Колеги?
Той това каза, че нали, въпросът е как сега да се управляват всичките тия принципи, нали, които ги споделили, за които и вие знаете, как да може да се управляват възможно най-добре във вашите стопанствени системи. How do you manage these cover crops? How do you terminate them if you use them? Please. Please. Аз искам да му благодарим на човека, че е дошъл тук, да ни научава и да ни дава. He wants to thank you that you came and you did this for us. To give this knowledge. За тази организация, която направи в цял свят, за подобряването на климата и доброто на фермерите. He admires your work in the whole world that you're doing for the climate, for the planet, for the people, for the farmers. Thank you.